Здравейте, мили мои приятели! Един момент. Здравейте, мили мои приятели. Днес е на момента. 26 юни. Това видео мога да не го кача, Така че да. Сега, това, което видео, това видео ще бъде. Реагирам на драма Алекчето. Гледах побавно и направо ми текаха сълзите от кринч. Значи, аз се харесвам, песента е окей. Обаче тя както танцува, както прави, ми е малко кринч. Наистина. Сега нека да видим драма. Аз пънцът такива сериали, такива филми, сериали, как се наръжа там, не мерси, не гледам. Но в момента заради вас ще го направя. Ще реагирам на... между другото, моля ви, не ме хейтете. Значи, това си е моя... Моето си решение, какво ще казвам. Всеки си има право на мнение. Това ще бъде моето мнение. Ага. Ох, колко хубаво се изказах. Не думайте. Така. Ето. Започваме. Почувствай как епилаторите бран глезят кожата. Много добре започваме. С Богом на чакайте нещо да ни видите. Липсата на интимност. Здравей, гладка. Така. Перфектна реклама. Мине просто хората... Алексче, когато снимаш сериал или някакъв филм, моля те, преглеждай си го. Моля те. Значи, моля те, не знам дали ме виждате тук на черното, но моля те, умолявам те, преглеждай си тъпите филми или сериали, там, каквото снимаш. И почна... Почна сериала и вече на следващата сутрин. Никол, събуди се! Никол, ставай, не искам да закъсняваш още първи за училище, моля те! О, не! Да се наспа, изобщо искам да ги виждам тези умствено изоставали индивиди. Виж какво няма да повтарям, ставай, закъсняваш! Виж сега, знам, че ти е трудно. Обаче всичко ще се наредиш, отидеш в новото училище, ще си намериш нови приятели. Ще си прекарвате добре време заедно. Аз ли имам чувство или тя тук що погледна към камерата? Чакайте. Чакайте, сега ще ви покажа. Не. Къде беше? Ей, тук беше погледнала към камерата. Мале, колко съм наблюдателна. Имаше... Много за малко. Чакайте, сега ще се опитам да ви... Да ви покажа. Виж сега, как? Знам, че ти е трудно. Обаче всичко ще се наредиш, отидеш в новото училище, ще си намериш нови приятели. Ще си прекарвате... Ето! Видяхте ли как погледна? Ех! Обаче всичко ще се наредиш, отидеш в новото училище... Беше погледнала, не може да ви покажа, но... Беше погледнала. Ето! Е, защо? Защото така или иначе рано или късно ще си намери нов... И беше погледнала пак към камерата. Айде ставай сега, моля те, защото не искам да закъсняваш на училище. Нямам време да ти приготвям закуска. Корни! Как ще, се закусваш с две корнита? Ти шегуваш се с мен. Как ще се закусваш с две корнита? Ти... Айде с тези две корнита. Стигна. Айде, ако малко да съм. Това съм ти казала да не наричаш сестра ти така. Името е Виктория. Детето стана рано, правиш ли бащата сега на училище? Айде сега и ти. Ясно, айде. Малко го превъртам, защото това беше много тъпо.
Е, сериозно не го спрях. Добре. Това беше много тъпо, което направи тя. Нямаш нужда да бяга, но... Извинете, тук е 11-ти Б-клас. Леле! Ти трябва да си новата ученичка от Германия, нали така? Леле, Линшо, леле! Анджела! Чай сега, Линшо не беше ли в OnlyFans-а? Защо? Защо OnlyFans е тука? И другата OnlyFans, къде се продава? Сещате се за какво? Ма защо? Ако ти кажа, ай, това е арепай, ще се тръгнеш ли? Габи! Това беше много тъп. Мислям, че вашия випуск учи от 4 години немски език и това, че можеш да броиш само до 3, говори предостатъчно за теб. Ооо, да! Селенко, вели да ми разбереш как се справя с такива... Бе, я по-чихо, бе, и... Извинявай, Никол, представи се. Казвам се Никол, до сега съм живяла 10 години в Германия, като трябваше да се преместим в момента в България, защото нашите ги съкратиха от работа. А сега си педна... Защо ли се присмяха? С какво се занимаваш в свободното си време? Ами, през свободното ми време обичам да пиша текстуална песня. Спирайте, ако малко не попеш, сцената е твоя. Ми, не. Така, ученици, не... Кой да ни закара? Ей, Селенко! Ама да сте мислили, като сте говорили, момичета? Господине! Може те намери някъде да седнеш. Ами, то като гледам, май няма къде. Ами, ако Виктор си махне кръка от стола... Ооо, едве, как баш на Виктор ще... Баш на Виктор! Както и да е. Ай по-бързо, че нямам време. А, чайте, че аз пехептен. Така, не може да желая да се директор да се добе. Почитам злобна, особено когато не харесва някого. Например, преди година подпали шкафчето на едно момиче, което е била прерадила в лавката. Супер, само че аз нямам шкафче, така че не мисля, че мен това ме засяга особено много. Е, гати злото момиче. Разбрах, че се занимаваш с музика. Аз също. Ако искаш някой път, може да измислим нещо. Аз не се занимавам с музика, аз просто пиша текстове на песни. А, добре. Добре, ти пишеш текстове на песни, аз свидам хитара, хитмени аз текстове. Ми, не едно и също, Викторе. Искаш ли му, да? Значи, че е много странно да искаш да се запишеш номера, като... Ми, не е вярно, не е странно, той момчето иска... Тогава да се... Просто ще ти звънна. Айде, чао. Чао. Напротив, аз мисля, че вече е късно. Оле, ужас! Колко много хора има и ние не сме там. Ма то това, че има хора, не означава, че трябва да сте там. Това ще го прекъсна просто. Прошлочка. Да, утре всички ще говорят за партито и сам... Защо тази... Не, аз не. Так, те малко се покажа. Значи, ей тая. Много зле играй. Буквално погледнете я колко зле играе. Тя като някой просто сигнал, че има нещо в устата си. Ай, ние не сме били там. А безпокойно бе, момичета, какво сте се притеснили? Тя точно се е притеснила. Гледай я. Това момиче изобщо си няма на представа с кого си има. Виша, гледайте какво става. И сега какво ще правим? Вие елате с мен в нас, аз ще ви обясня. Как си, как ми напървя да е в новото училище? Страхотно! Всички ме тормозеха, бяха отвратителни и изобщо не ми хареса. Нямам думи. Край! Никол, защо си толкова негативна? Не сте ли запозна поне с един човек? Запозна се с едно момче. Опа, дойдохме в България, почнахме с гаджетцата. Това е много правилно между другото. Ни досадник малък. Никол! Така де, ако ме беше оставила да довърша, казах, че се запознах с това момче, но той е супер странно, искаше да пишем текстове на песни. Защо да е странно, бе? Това е страхотно, ти винаги си искала да правиш точно това. Какво му отговори? Казах му, че е странно и просто се тръгна. Ох, Никол! Не му каза това и не му каза, че е странен. Не май му казвам, не съм много сигурна, ама... Не каза само това, скъпа. Алекс, че...
О, защо винаги отблъскваш хората от себе си? Момчето се е заинтересувало от тебе и ти пак си го отблъскал. Ми да. Искам утре да му се извиниш и след училище да го поканиш на вечеря в къща. Ясна ли съм? Да го покани на вечеря. Вау! Не трябва ли момчето да покани момичето на среща? Офама, мамо! Всъщност е хубаво още днес да му се извиниш. Ти ми дай телефония си номер, но не искам да му звъна. О, казах вече. Добре! Айде! Защо си изнервила на жената? Защо? Не, аз трябва... Хак! Защо хак? Не, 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 Алекс, че не хак! Не, може да... Не, не, може да... Добре, нито са снимали... Нито Алекс, че е снимала с кръската, поне доколкото знам, нито не са показвали в социалните мрежи двамата, пък тя рекламира вече хака му. На битката му бяха. Ало? Ало, Викторе, извинявай, Никола, но... А, ото момиче. Доброто. Добре. Чакай си, че тя ви е направи забележка, че не се е представила. Номера си звъниш ми, иначе първа стъпка е изпълнена. Сега трябва да се видим. Ами, то като цяло аз просто иска да ти звъна да ти се извиня, нали, понеже бях малко по-груба днес и... мама каза да те покана на вечера като цяло и след това може да наблегнем на музика след вечера. Майка ти ли ме кани или ти? Ими, аз те кана, но... Много кринч. Както казва мъци, кринч! Като цяло мама предложи. То добре, обаче утре ще е твърде късно да ми се реваншираш. Какво имаш предвид? Не, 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 не е това, което си помисли. Вечера Георги, по-известен като Джака... Джака ли? Да, Джака, защото пие много Джак. Той ме покани на едно парти, на което... Така, мисля, че... както вече знаете... Добре, защо тук е минало 12 минути, а тук 7 минути. Чакайте, ще го направя на 12. Няма хора, аз не мога. Така. Ей така, някъде тук. Значи, не мога да изпусна толкова. Къде биеш 7 минути, когато биеш. Ей така, някъде. Защо? Ох, въобще я казвам. Джака! Хора, много деца гледат драма. Малки деца. Как ще кажеш Джака? Пи Джака, ти. Децата не разбират какво това. Не съм сигурна. Аз го разбирам, но... Как я затвори? Какво лукаш, бе? Айди бак, Айде, хака. Айде, момичета, помогнете ми да измислим идея да запоставим малката сега. Нали каза, че имаш идея? Тя каза, аз ли съм нещо изкофяла? Ей, тук, дето каза, чакайте. Че изобщо си няма на представа с кого си има работа. И сега чакай, какво правим? Вие елате с мен в нас, аз ще ви обясня. Ето! Айде! Тя го каза, че има план. Мама 100% не... А, че, че има план, пък сега казва ето тука. Да, помогнете ми да измислим идея да запоставим малката селянка. Ами ако и напълним чантата... С уния малките гарни лайвички, де ползват рибарите. Или по-хубаво с хлебарки. Да. Момичета, не. Това е... Как се направи кръка тая, как се една? Е, стръка, но трябва ли нещо по-добро? Трябва ли нещо, което ще го има насякъде в училищния вестник, дори по групите? Ами дай да проверим нещо, да. Само ще си повода. Мира, че си гений. Ела с мен, после ще сцепеш вода. Чай ще дехидратия, да, както да е. Ало, чекринч. Мислиш, че... А, кой звъни? Виктор. Ало.
Не се очи. Това ли си да си лоша, Ника? Оф, моля те, казах ти да не ми викаш повече така. Добре, бе. Не, не си му казал, защото той не ти е викал Ника. Сега трябва да измислим как ще изкараме от вас, така че да не видят вашите. Ти имаш ли някакви идеи? Ти не се притеснявай за това. Ай, ще се оправя. Само ме чакай долу. Опа! Как не се събудиха? Оф, не мога да повярвам, в този дъжд как ти се навих на акъла да дойда с теб? Ти остави дъжда, ще мине на облаке, ама ти що седна отзад? Да не сме в такси? Що да не седне отзад, момичето? Защото де да знам, може да ми направиш нещо на предната седалка, да му отвлечеш. Откъде отвлекай от задната седалка. И освен това, точно тебе днеска няма да те отвличам с тези дрехи. Ето си се едно за тираджийска превара, не за парти. Това беше грубо. Много си забавен. Облякла съм това, което ми е удобно. Ми да? С това, което искам да събирам мъжкото внимание. Ти моето внимание го имаш. Каквото я се облечеш, но това няма значение. Може би към тира. Хайде. Чай сега, той пита къде ще на къде да отпрашам или нещо такова каза. Нали ти предложи да отиде там на... Как си кажеш, на някакъв бар. Че как пък да не. Колко неща рекламира Алексчето на драма? Александрина Бюти, окей. Ама хак, корни, извинявай. А защото отгоре е то с нищо, не го знам, той е... О, не, сега не мога го знам. В Германия няма никаква разлика при имената, в смисъл. О, български не... Как си взе? Къпи ли това парти да го направим още по-забавно? Някой от вас има ли номера на Ния? Тя е там. Мисля, че го имам, секунда. О, супер си мила, давай насам. Как го каза? Мислиш, че го имам. Чакай. Ей така. Сега ще я помоля да изсипе едно много забавно прахче. Как го каза? Сега ще помоля да е такова много забавно прахче, как го каза. Забавно прахче. Ау, ето я! Ева, хаштаг Ева, хаштаг Кифла, не думай! И защо се разголева така? Кой знае колко деца гледат този... Колко малко деца гледат този сериал? Ао, Ния? Габриела, защо знаеш? Не знаеш, че имаме едни снимчици при мен? Какво искаш? Аз пак казвам, значи, когато правите някакъв сериал, филм, каквото и да е, моля ви, такива неща не кажете. Смисъл, има деца, които са малки, не е окей. Не, не знам. Има едно момиче на партито, изглежда точно... Ако искате така, смисъл, такива по неща, просто го направете забавно 18+, или колкото там трябва. Няма как да я объркаш. Новото момиче ли? Същата. Искам да изсипеш от това прахче, което Росе раздава насам натам. Росе? Кой е този? Да бъдеш сигурна, че ще го изпие тялото. Ясна ли съм? Как ще направя такова нещо, това може да опасна за нея? Не ме остави да довърша, че в противен случай, абсолютно цялото училище ще има твоите малко по-специфични снимчици. Разбрали? Добре. Добре, мила. Радвам се, че се чухме. Целувки! Просто е аут. Хапва с миличката. Ау, Лилия Начкова. Ха! А па аз пък се очудвам, имах сега да не участват в драма. Не, човек, защо не ме питай. Много ми е неприятно. Човек, с който дойдох, просто ме остави, а той беше единствения човек, който познавам тук и... Тук всичките са фейк, бе. Изобщо не ти пука. Много ми е неприятно. Струва мисля, че изобщо не се забавляваш. Как го зна? А защото май си била.
Айде, надраве. Сипа го е оттам. Сипа го е оттам. Къде е по-точно от тия храсти? Айде, здраве, Фауна. Здраве. Не ми не пиш, бе. Как ти де? Сара, взимай с приятелката. Аре, бе. Хора, мисля, че ще има втора част на това видео, така че харесайте и последете за втора част. Чао!